Здравейте! Представете ни се. The Fifth Alliance. С повече думи. Давайте, кои сте ви, откъде сте, Момчета на колко от години? 5 различни града от страната. София, Варна, Бургас, Русе, Шумен. Как се събрахте? Как репетирате? Какво правите? Ни събираме се в ли ги София и тренираме всички и през скайп, естествено. Нямаме друг избор. Тоест, вие сте ансамбъл по скайп попинг. Тази дума ансамбъл силно ме наранява, като я чуя за попинга. Просто наистина много... Свобода.